В интерес на истината, аз съм харесвал турбоквадроколите винаги. Най-са ме впечатлявали от това, което съм видял по ралита, планински и просто исках да управлявам такъв автомобил. Ама не на стойки. Не на стойки, да, не на стойки. И не само да го местя или товара и разтоварвам или вода по пътя, да се науча да го управлявам колкото. Юли спира и трябва много бързо да се обездуши. Вика, дайте ключе, дайте, взима едно. 10 ли там, колко е пробката, не знам. Взима това ключе и тук се едно, нали. Ето. В момента е между 1050 и 70 кг тежи колата, около 700 конски сили, сега малко под, малко над. Да ви кажа честно, мощността няма особено значение. И надяваме се нещо да почне да се случва, нали, като за начало да се тръгне в някаква посока, където да се прави спорт, да има хора, които консумират на определените за това места. Здравейте, днес сме при Юли Телийски, който е един от най-интересните за мен хора в автомобилния спорт в България. Преминал е през много моменти като механик, пилот, менеджер, навигатор в най-различни дисциплини и най-вече с голямо сърце, за което му се възхищавам, помага винаги като приятел и съм много горд, че ми е такъв. Сега очаквам той да се представи. Здравейте, аз съм Юлиан Телийски. Игнат ми направи прекалено добро представяне. Надявам се да съм го защитил и пред феновете част от него на този спорт, защото все пак нашата идея е да правиме, консумираме и представляваме този спорт. Така е, да, аз ще насоча да разкажеш малко от това как си започнал, доколкото знам, като механик около Ники Златков или по-рано, наистина не знам, не сме го коментирали предварително. Къде са ти първите така трепети в света на... Първите впечатления към автомобилен спорт реално са ми при Ники Златков. Аз започнах като механик при него през 2002 година, като за автомобилен спорт разбрах в последствие, нали. Ти си започнал като редови в гаража, за да... Да, като редови механик беше идеята да започна, но... се поправят нормални автомобили. Да. Но още от първия момент започна да се занимава с неговата тренировъчна кола. Той тренираше тогава с една Lancia Delta Integrale. До тогава бях виждал само снимки на такава кола и реално така почнах да се доближавам до спорта. Като механик на тренировъчната кола, той тогава караше автомобил под наем на Стоян Колев, Ford Escort Cosworth. Група, който за времето си беше един от най-сериозните автомобили, доколкото знам, беше подготвен от някаква фирма, която се занимаваше само с това, така ли беше? Не знам историята на колата. Колата беше сериозно, доста конкурентна, нали, много сериозна. Те реално се бореха на нивото, което беше тогава в България. Беше топ ниво. Топ, да. Той печелеше състезание с нея и мисля, че за титлата, ако не стане шампион, не знам. Вице-шампион мисля, че стана и в Сърбия на последното състезание направиха нещо е станало. Лека катастрофа, не мога да кажа. Нямам реален спомен. Завъртане или лека катастрофа, не помня. Доколкото си спомня, завършиха състезанието, но мисля, че Тихомир Златков и Кета ги прескочиха. Едни от най-интересните неща са, примерно, нали, те се връщаха от почивка и трябваше да се срещна аз да им закарам тренировъчната кола на Лозана в Габрово. Ланчата, да. Това е било преживяване, вероятно всичко помниш, всеки един метър от това. Аз отидох, не знам къде е Лозана, нали, за първи път чувам. Все пак караш толкова време, предполагам, че не си имал такава възможност. Тогава Ланча беше
Аз съм я гледал на снимка. Ремарке карах. На Ремарке. На Репатракия карахме, но то пак си беше приключение, защото отиваш Защото си е качил на Ремаркето, примерно, да. Качил си на Ремаркето, отиваш в Габрово, не знаеш къде е, там таксита, хора, намираш някой да те заведе, не знаеш къде си тръгнал и така съм почнал. Да, от самата кухня в лютеницата, както се казва, когато е било пълно с ентусиазъм, с много движение и енергия, за да се отиде на подобни мероприятия, която за момента, за съжаление, изчезва. Това е моето усещане, поне при по-младите вече днешно време го няма този силен ентусиазъм, с който да се зареждат и съответно да стават по-интересни мероприятия. Променя се малко към по-слаба страна. Ми бяха много амбициозни тогава. Ние, когато след това следващата година, сега не мога да кажа, 2003 и 2004, когато купи на Данчо Данчев, на Данчони Опела и ние отиваме учиме да го само вземем. извинявай да споменем кой Опел. Опел Астра, 2000 кубика с 2 задвижващи колела. Той беше група Аз, мисля, че с 6 степена скоростна кутия специална. Екстракт беше кутия. Около 200. Ние след това във времето мисля, че постигнахме около 240, което за времето си беше, това говориме 2006-2007. Да, си я спомням, че бръмчеше много, съответно и вървеше и Ники я караше много бързо. Даже едната година на Шумен взе планински, мисля, че 2007 на Шумен последно състезание с Колю Пълнов решаваха титлата и спечели състезанието срещу Ево Шестицата, мисля, караше. Да. Колю Пълнов тогава караше Mitsubishi Lancer Evo 6. Доста така... Изцедено каране и съответно техниката е била на макс. Благодарение на вас като екип, че сте поддържали в топ състояние и добре подготвена за подобни резултати. Като отидохме да взимаме колата, нали, ентусиазъм беше толкова голям, че ние отиваме двамата с Ники, нали, ще взимаме от Данчони и Астрата, нали, голяма еуфория, отиваме, влизаме в хотел Шумен, никой няма документи. Лични, за бус, за нищо. Не успяхме да се настаним в хотела. Вие сте тръгнали просто е така. И в крайна сметка спахме при Митив полицая, той ни приюти. този хотел Шумен да не пусне толкова известни личности там. Това е местен хотел за автомобилни мероприятия, известен. Абсолютно. Много давно беше това. Да. И така сме започнали по темата с ралитата, после продължи как? Тоест с планински ралита, съвместна програма, така да се каже, едновременно сте имали. Кое е по-натоварващо като ангажимент за механиците и за екипа по твое впечатление? Ралитата или планинските и в какво се различава? Според мен чисто като натоварване, като работа натоварването, не мога да кажа, че е някакво специално. Дали е рали, дали е планинско, нали, правили сме някакви неща, които публиката ни е пляскала, нали, имам такива спомени, нали, след това напред във времето. Смяна на агрегат, смяна на нещо. На агрегат или примерно ремонтирахме едно по-ниско слоге на аудито кутия на пътя. Там хората ни пляскаха. Полеви условия, отваряш запчатки по асфалта, ще да кажа, но има сигурно парцал. Но даже и да има парцал, пак си е навън на асфалта. Писта Пловдив, мисля, че за около 25 минути сменихме кутия и заден диференциал, нали, с екипа на Танев тогава. Мони. Да, като главен механик. Спомням си, че този екип тогава на времето си беше супер добре организиран и то по международни стандарти, защото всичко им беше от ProDrive, мисля, че беше подготвителите на Subaru. И истински неща, хубави неща съм покрай Ники съм успял да видя през годините. Първите планински, международни и така нататък. Да, което е довело и след това за твоето развитие лично като пилот, които си постигал и продължаваш да постигаш. Да, ще разкажа как тръгнахме, нали, ние много на етап тръгнахме, ще разкажа малко по-напред, но през годините като натоварване, ако говорим в момента, в който се обвържиш, нали, това ти стане част от екипа, спорта, нали, и почва да се притесняваш, нали, според мен натоварването повече притеснението, ще се върне ли колата, всичко наред и е свършил ли си добре работата, отколкото, нали, физическото натоварване като самата работа. Тоест, да, и аз съм го изпитвал това най-вече, когато хора от моя екип пилоти са карали.
да изчакам колата, те да се върнат, е много по-силно и вълнуващо, отколко аз да съм с колата и да карам примерно 3 дена, въобще не изпитвам нищо. Но това да чакаш някой на финала е нещо... Мисля, че това е Направо и сега, направо ръцете ми се голямото преживяване. След като приключи този етап от живота ми, защото то си беше етап от живота, нали, аз с Ники съм бил 11-12 години, бяхме, нали, заедно в всичко, което е правил той, аз съм участвал по един или друг начин. След това обаче тръгнах в друга посока, съвсем различна от автомобилите, нищо общо с тях, но спомена остава, нали, тръпката и желанието, тези неща не прегарат толкова бързо. И какво не те пусна напълно? Тръпката не можа да издържиш, да се отдалечиш от, както аз казвам на жаргон, от нашите глупости. И намери начин сега с тези част от техниката, която имате и ще я представим малко по-късно да ни кажеш подробности, как започна. В интерес на истината, аз съм харесвал турбоквадроколите винаги. Най-са ме впечатлявали от това, което съм видял по ралита, планински и просто исках да управлявам такъв автомобил. Ама не на стойки. Не на стойки, не на стойки. И не само да го местя или товара и разтоварвам или вода по пътя, да се науча да го управлявам колкото мога. Защото аз автомобил като твоите до ден днешен бих му дал газ само на стойки. Никога на асфалта и на каквато и да е настилка. Когато колата е хубава, според мен предразполага и не те натоварва и ти въобще забравяш, че тя е толкова силна. Тя, когато е послушна, прави каквото искаш ти. Както и да е, купих едно Mitsubishi Lancer, стандартно, от Швеция, отидох, докарахме го, колата много изпъната, много хубава. Пак на база ентусиазъм, Пак на база ентусиазъм, липваха някакви щипки, събирах щипки, болчета, направиха да не липсва коричка и падна първия снег и аз отидох на Маловица да видя какво става. Да, спомням си го, едно синьо май беше. Ти живееше в Слатина някъде? Слатина, да. И съм те засичал много пъти по светофарите с него. Да, возих се с тази кола. Ежедневно. Купихме я, мисля, че септември месец. Как отиде да я вземеш? На ход ли беше или с ремарке? Не, с ремарке я взех колата, защото оказаше много скъпо да пуснем в движение в Швеция да се прибере на ход. От Швеция документално нещо. Документално беше, да. Нямаше смисъл. Да. И си я докарах на ход. Значи аз тогава карах един пикап, в който му бях сложил корито, пътувах си с коритото с пикапа. 2800 км за 4 дни в посока. И така. 5-600 общо набързо. Така, за спане няма да... И амбалажа от Red Bull-ите събраха ли се отзад пикапа? Събраха се. И както и да карах тази кола на Маловица на сняг зимата, пипнах естествено калничето, фарчето, нали, почнах едно по едно, да. Едно по едно, те си се наместват нещата. Какво така усети в той? Мисля, че и Ники Златко тогава тренираха там с някакви коли, или? Греша. С кой ходи на Маловица, защото аз не съм идвал. Аз нещо, че с Бошката ходихме, той Бошката така е доста обича зимните условия. Да, спомням си, преди много години на Плана, още като сме ходили, това е една планина близо до София и там имаше някакви условия такива за заснежени пътища и сме лъзгали по цели нощи. Да, и с Бошката отидохме на сняг, нали, колата да се пусне да се парзара, за мен беше нова, тя са стандартни гуми, тежка, парзара се дълго време, нали? Да. Грешките стават лесно, нали, ние отиваме с желание, знаем, че трябва да има и подготовка, но не винаги има време за нея. Да. Така, че между работата и ангажименти и същевременно пък през нощта. Да, и за да не задълбаваме, след това Дочко Цвятков, който и той има, нали, така доста богата автобиография, страхотен приятел и човек също. И той звънна и каза, Линда може да участва, ние караме тук един формат, ендуранс, нали, трябва двама пилоти и били дошъл да кара с мен. А преди това мисля, че зимата с него направихме един рали спринт, където пускаха и цивилни коли и аз му бях навигатор в Твърдица, то май беше зимна тренировка или каквото и да е, Георги Гвоздей го беше организирал.
Бяхме доста хора тогава, даже си спомнях, да, и аз. Да, но бях навигатор и след това да направим един ендуранс, но той има един подходящ формат и за твоята кола, той е само 20 минути за 2 близки обиколки, що не пробваш и така направихме. Извиняй, това са ти първите реални стартове, така да се каже, Абсолютно. в форма на състезание или във форма на там, каквито са били мероприятия? Да, абсолютно. Да. Това ми бяха първите стартове. Оказа се, че доста колеги механици, нали, имаше и пилоти съответно в този шампионат. Ние първата година мисля, че почнахме от средата на шампионата или по-към края. Не помня. Честно казвам, не помня. То сте направили няколко стартове. Направихме няколко старта през съответно, годината. Съответно там се предполага, че сте въртяли много километри и това ти е дало и увереност, и знания, и усещания за това искам да кажа. Според мен ендуранс е много така шампионат, който за много кратко време може да натрупаш доста опит, защото въртиш на едно и също място, в различни условия, коли, ляво, дясно, почваш да се съобразяваш, отпускаш се, почваш да гледаш, да се въртиш наляво, надясно. Защото е в трафик, така да се каже. Да. Трафик имате групови стартове. Да, летящи, безопасни, нали. Но... Вие си ги правите безопасни, защото трябва да се съобразявате, нали, да не се пипне. Да, но в смисъл не са старт от място, решат, нали, някой да забрави, да се гасне. Времетраенето, защото и аз наистина не си спомням, пък и не съм 3 формата бяха, 20 минути за 2 еднакви обиколки, след това 1 час имаше сесия и 3 часа беше тежката сесия за автомобили. 3 часа, сега да поясним за тази дисциплина, 3 часа без прекъсване, каране с смяна на пилотите. Смяна на пилотите, да. Това е прекъсването реално. Брой боксове, това е прекъсването, да. Аз бях с теб на един такъв ендуранс в Плевен, където вие карахте, мисля, че с дочко Мицубишито твоето. Идеята беше тогава да караме, тогава с един друг. Това е следващ етап, така да се каже. Така, мога да кажа, че когато този ендуранс, за който говориш ти, на Долна Митрополия, тогава колата беше уточнена като параметри. Ние вече бяхме тръгнали към планински шампионат, колата беше абсолютно подготвена, липсваше и само ролбар и двигателът не беше ревизиран. Той си беше стандартния. Двигател на тази кола, която купихме от Швеция. Мина през някакво качване, улично, някакви шперчета, такива, които едно по едно развитие на трансмисия. Тук там е, може би, колекторче, ауспухче, какво друго не си спомням. Окачване нещо имаше. Окачване, да. Нали? Окачване. Всичко и беше направено в колата, готова за планинско. Ние си вървяхме към планинско. С тази идея. Значи тогава ви идва, може би, съвместно с дочко. Или не знам, Да. Довършихме първата година ендуранс, хареса ни, направихме втората, само че ендуранс беше тежък за тази кола. Търсихме някакъв формат, който да е по-кратък, защото за рали тогава, нали, да карам рали ми беше нещо много... Само ще прекъсна, докато не съм забравил какво помня от Плевен от този ендуранс. То Мицубишито, нали, 1300 и нещо ли килограма, колко тежеше. Тежичка кола за писта, нали, по-трудно спира. Завоя се натоварва повече гуми, особено спирачките, не помня, мисля, че бяха нормални. Нормални бяха, да. Да, нормални и там между сериите Юли спира и трябва много бързо да се обездуши. Вика, дайте ключе, дайте, взима едно. 10 ли там, колко е пробката, не знам. Взима това ключе и тук се едно, нали, е пробката. Хоп, подвива само и нагоре едно фонтанче от спирачна течност и пара. Толкова бяха прегрели спирачките, ама няма време да се помпа на педала и това и онова. Само се отваря пробката, излезе какво излезе, то врящо, кипящо и пак газ. И фактически кога след сезона, какво става с колата? Зимата разглобихме колата, монтирахме и ролбар и 2016-та отидохме първо състезание планинско Шумен. Не знаехме изобщо какво ще се случи, можем ли да се справим, стояща ли ни е колата, имаме ли достатъчно опит. Да, и малко информация за самата кола, какво се получи. В смисъл като данни и като конфигурация на там трансмисия, двигател, втулка, имал ли си, немал ли си и така нататък. Защото тия коли, аз лично не съм им привърженик, не ме кефът, но колата хората, тогава беше много... ги уважа. Аз мисля, че това беше годината, когато тази и следващата година колата беше най-хубава за каране. Колата беше около 400 конски сили.
беше сравнително лека, не помня точно килограми, но беше около 1150 килограма. Бая лека. Значи Доста сте лека правили беше. нещо по вратите ли какво? Да, с пластмасови врати беше стъклопласт тогава, след това станаха карбонови, но и на ендуранса беше с стъклопласт врати. И това, което мога да кажа, нали, към Ентусиасти, които към първа ще влизат. ентусиастите първа ще влизат. Времето, нали, ако ме е било страх в тази кола някога, Да. даже след това и силна, когато колата беше без ролбар с стъклопластови врати, на Долна Митрополия се отваряха вратите и вътре се чувстваш не знам къде се снима. Да. доста дискомфортно. Но както и да, това само ме подсеща, че имало случаи на Серес с вече по-мощните коли на Царски. Кой още е карал там, не помня по това време. Мисля, че е Коцето от Пловдив. Коцето, Румен. Да, и Румен, да. Направата около 270 са развивали. Една врата, мисля, че на Румен е просто се самодемонтирала. Доста голямо е налягането вътре в колата, явно, защото колите се засилват. То е свръкнала. И свръкнала е, да. Представете си 270 и вратата ти фръква. Да. То после ходи и карай тия коли, да ме разберете, защото карам само на стойки. Хареса ни резултата от състезанието, чувствахме се добре, колата работеше и така започна реално нашата автомобилна кариера, защото то си стана, колкото е кратка, си стана кариера. Завършихме сезона с добро класиране. Годината коя е била 2016. тогава? Значи това ти е било началото, за тези, които не знаят точно, да уточним. От 2016 и 2017 и 2018 надграждахме автомобила и само трупахме опит и километри. Имахте ли стартове зад граница в чужбина? Веднъж в Гърция, в Драма. Така. Много в началото. Състезание, което спечелихме. И на края на сезона отидохме като национален отбор в Чехия, Hill Climb Masters като национален отбор. Хубаво ли беше представянето? Забравял съм. На мен това ми дойде в повече. Аз там не бях доволен от себе си. Нали, малко голяма топка за малкото опит, но бях много впечатлен вече като участник, нали, не като наблюдател, Да. защото аз бях ходил с Ники навън на състезание, но вече като участник това, което правеха чехите тогава, нали, и сега. Като организация, като всичко. средства за безопасност, може би, като Доста ред на стартиране и всичко останало. Да. В боксове и какво ли не. Навсякъде. Просто съвсем друго ниво. Дочко, Маринчо, те всички без тях тази кола нямаше де факт. Нали? Ти колкото и да си механик, какъвто и да си механик, нали? Аз ми се иска да свърша много неща, нали? Такъв ми е характер, доста съм приприян, но... почти успяваш. Но това е невъзможно да направиш сам, нали? В интерес. Тези момчета направиха колата, Калин я подготви да изглежда така, нали? Това са хора, които... Без тях не може. Без тях, те са абсолютно. на първо място приятели. Да. През всичките ни години и аз с моя малък опит, всичко е ставало благодарение на приятели. И аз мисля, че опита ни като механици, това, че нали, аз имам натрупан опит като механик, благодарение на Ники, както се уточнихме, не е малък. Успявам да си доближа колата да прави до това, което аз искам, дали е правилно, неправилно. Да, наясно си как работи дава резултат. Колата като техника, като съоръжение, така да се каже, окачването, трансмисията, как да си направиш геометрия, това съответната промяна, как ще повлияе върху поведението. Всичко това си имал много база, благодарение на Ники Златков, която си получил през годините. Абсолютно. Да. Голяма част, много неща сме пробвали, след това някои сме доразвили, други сме забравили, трети сме, нали? Да. Тук да кажем вече 2018 в какви технически параметри е била колата? Колата я докарахме до реална мощност около и над 700 конски сили. Така, това става в етап на развитие двугодишен. Даже бих казал 3, защото 2016 година, 2015 година колата беше готова. 2016 ние вече събирахме части, за да я променим зимата между 2016 и 2017. И по колата днес трябва да се работи от 2015 година до 2018. По колата днес трябва да се работи.
Да, това е постоянни апгрейд. 2016 целия сезон, Много газ 2017 и 2018. Като параметри колата в този начин, единствените данни реални, които имаме от телеметрията на Шумен, 0-100 колата е 2,3 секунди и 0-200 е под 7. Около 6-7, мисля, че е 0-200. На Шумен на планинското старт от място са студени коли. Аз си спомням много ясно, запечатало ми се в съзнанието едно клипче на бърз десен, някъде преди финална, може би с някаква много висока реална скорост, със сигурност над 200 км, как колата ползва целия път и... Става дума в България на нашите асфалти, което това не е специално подготвено трасе. Това асфалт си е мазен, прашен, колко и да са го подготвили, нали, с миене, там метене и това. 19-20 навън направихме няколко състезания, карахме европейски планински, европейска купа, ние карахме купата 4 състезания, веднага след COVID и 20-та година мисля, че го карахме. Първото състезание беше в Полша, доста интересни пилоти, коли, трасета, карахме там. Тази година карах едно състезание, което може би е най-тежкото състезание, което съм карал. Тренто Бундон е планинско, 17300 км, Италия. Учих го, мисля, че 10 дни. Много трудно трасе, но представяне. Учил си го, това е да минаваш по трасето многократно, да запомниш конфигурациите на завоите. Нали така? Да, за хората, които не знаят, да им обясним. Планинското състезание е близко до пистовото състезание. Ти трябва да знаеш точно откъде да минеш. Ако колата не може да заведеш там, където искаш да мине, останеш малко по-вляво, малко по-дясно. Не се получат нещата, наложи се да върнеш след завоя. На финала няма какво гледаш резултата. Някой те е взел. Това е ясно. Защо така? Защото там автомобилите са много технически изравнени, предполагам. Спринтова дисциплина е, натоварването се доближава до писта. Нали? Това не е рали, няма запас, така да се каже. Няма следваща отсечка, на която би натиснал или да спечелиш. Тук от старта до финала трябва да бъдеш на 110%, ако искаш. И няма толкова разнообразни условия като на ралито, където някой, нали, обикновено не може час и нещо каране за всички дни в едно рали да предвидиш абсолютно всичко, какво ще стане. Винаги има повече изненади от тия спринтови дисциплини и затова концентрацията в пистата и планинското и това да изпълниш всичко на макс е много важно, за да можеш да дадеш добър резултат.
Това са годините до 2021. До 2021 и след това така се случиха нещата, че станаха повече ангажиментите, служебните, екипа се Преразпредели, може би. преразпредели като всеки по собствени задължения, нали. Променят се нещата, не сме отбор, който с това да Се занимава само, както всички ни, нали? Опитваме някаква база ентусиазъм да поддържаме. Абсолютно. На приятелски начала Да. и поехме в посока да купим някакъв писов автомобил, с който да ходим буквално да се забавляваме, нали, като там идеята е, имаш 2 дни, товариш, отиваш на пистата, караш 2 дни. Моето старото Mitsubishi, къде го пропуснахме? То мина, между другото, през годините. Бързо нещо. Да, идеята в един момент го купихме, обаче ние го купихме като тренировъчна кола, твоето старото Mitsubishi, такава беше идеята. Има спечели рали с него. Да, идеята беше да бъде тренировъчна кола, нали, преди, всъщност аз това го пропуснах, то си беше цяла офанзива, защото преди пистовата кола реално решихме да купим рали кола тренировъчна. Купихме рали кола тренировъчна, твоята кола, която повечето фенове я познават. И решихме с нея първо да тренираме. Ходихме на драг по някакви тренировки в гората на затворени трасета и в крайна сметка я обявихме за зимна кола и основно я карахме зимата. Доста, да. И аз имам спомени от това. Направихме, може би, първата година около 2000 км тренировъчни, с хубави гуми, с записки. На аз толкова не я бях карал, докато беше в мен зимата никога, колкото беше да юли тогава. И повозихме се с зимата с нея доста и решихме да пробваме с Жоро Янков да караме рали коласно. Отидохме с Александър Димитров, пъчката навигатор. Отидохме първата година рали коласна, колата както си беше, нали, група N кола. Мисля, че беше без тулка беше. Да. Свободна хомологация, само с едни хубави зимни гуми с шипове, те бяха и задължителни по регламент. И ние тренирахме с секвенциална кутия, същата като трябваше да бъде, нали, максимално близка до синята кола. Тренирахме с секвенциална кутия, отиваме в коласна, асфалтово качване, секвенциална кутия, тръгваме на преглед. Прегледа беше на 10 км от хотела, в който бяхме. Не, ние в хотела си държахме. Когато още не бяхме имали преглед, нямаше да това. Тръгваме към прегледа и колата щупи 4-та скорост. Така имаше ли безсънни нощи това? Естествено. Оттам ремонт как? Едно момче докара долбок с кутията, с която беше колата, нали, група. Да поясниме, докара не е от Младост до центъра в София, ами разстоянието е... Около 700 км. Да, за автомобилния ентусиасти, където се го твори за всичко. За спорта не е много проблем това. Такива румънски 700 км, не е магистрала да завариш, ами там Завойче, Правичка, Селце. То минаш пред доста интересни места, Синая, Варшов, нали, там път, който... Проходчетата, добре, трябва да не мога да си обикновено шофьорче да ги минеш лесно. И зимата, ако е било, добре. Това са един от многото моменти, които са, така да се каже, нормални за... Да, сменихме кутията, монтирахме долбокса, сядаме сутринта, ние направо трябва да стартираме и тръгваме нагоре пак към... Това си един от многото пъти, където си и механик и пилот. Да, може би. Тръгваме и пъчката, ще се оправим с този долбокс. Не знам, аз съм карал долбокс, нали, там първата година, като беше колата, но... Реда на скоростите е нормален да поясним. Нали, първа, втора, трета, четвърта, пета. Ама другото дърпаш само назад и връщаш
скоростите, като буташ напред, така че разликата е... Да. И какво стана? Успяхте ли? Оцеляхме, даже направихме прилично класиране като за първи старт, нали, защото аз не бях стартирал пъчката, като навигатор имаше доста опит, но аз... Добре, на мен фактически това ти е първото рали. Това ми е дебют, да. Като пилот, преди това беше само навигатор за това мероприятие на Дочко. Точно така. Така. Там се спомня, че нещо предварително правихме някакви с пъчката, заедно с тебе. На мен първия опит като записки са ми с теб. Ако си спомняш, срещнахме се на Ихтиман и отидохме да описваме... Сега си спомних. Мухово. Да, с едно Ауди бяхме, къде твърдо возиш. Да. Твоето сигурно. Да. Да. Изобщо нямах идея и до момента това с разстоянията ми е... Не мога да го оправя. С метрите преди завоя, след завоя. Малко опит трябва още си готов. Ти сравнително бързо тогава възприе системата, която е стандартна за всички рали пилоти и е най-лесно приложима. Така че си мисля, че и след това в ралитата не си правил промени много. То е само това зимното и тогава. Само зимното. Две ралита съм карал, 2 пъти коласна. Значи имаш 2 старта като рали пилот и тогава го спечелихте, мисля. Пак с пъчката го спечелихме, нали? пак с пъчката. И вече в конкуренция там някакви румънци, пак Мицубишта, работа имаше. Жоро Янков беше с неговото Мицубиши, румънски коли мисля, че нямаше. Тоест подобни параметри беше, май или малко по-силно? С подобни параметри. Близко беше. Доста близки коли. Мисля, че той беше с Тулка. Аз бях без, но той беше с Тулка 30 и нещо милиметра, да кажем, това е само един рестриктор, който се слага на студената част на входа на турбото и по този начин се регулира мощността. За група N, когато ги карахме Мицубишите в хомологирания клас, нашите бяха, мисля, че първо започнаха 32 мм, това са много малко толкова, след това преминаха на 33 и най-тъпото беше на тези втулки, че те ограничаваха максималните обороти. За да се уточни, за да стигне нивото да върви тая кола бързо, не си я служава. Труда спрямо от това, което получаваш като километри. Което е мое мнение като цяло за планинските и вашите съоръжения, как ги наричам. Тоест, то е много правене, много конструкторско мислене, много бавно и прецизно трябва да се зададеш всичко по колата, за да работи. Тестовете трябват някакви, за да не се разпадне най-малкото. И то на много етапи. Нали, правиш нещо, излезеш, пробваш и така нататък. И това всичко за колко километра общо за един уикенд? И сезон е около 100 км, няма какво да се говори. 100 км за сезон. Цяла година. Едно състезание е 10 км, за да има състезание. С тренировките става 20, 5 старта в годината, 100 км. Дали е 100 или 120? Да. Сезона кое е 6-7 месеца, 8. И опознаването на тези трасета като километри, пък ми кажи колко си. Ако не е друго, по-нормална кола си връткаш там, къде ли не. Аз съм имал трасета, съм опознавал по 2-3 хиляди километра. Говорим за отсечка от 3 до 5 км. Няма грешка. 2-3 хиляди километра. Така съм За да уточни толкова прецизно откъде да се мине, най-добрата траектория, точките на спирания, да си огледа асфалта. Какво друго правиш през това време? Да запомниш визуално? Визуално да свикваш и да не сгрешиш някой завой, защото нали? Аз като съм подценявал опознаване и съм се тупкал леко в мантинела, защото съм забравил, че този завой не е то, който е. Учил съм пътя така, че даже и да се промени, само ще кажа да се добие някаква представа. Има едно планинско в Италия, Чивидале. Една година го карах на мокро в мъгла. 6300 е трасето. В първата част губех 4 секунди на трасето. Втората част към финала беше дъжд и мъгла. Във втората част в мъглата си наваксах тези 4 и спечелих още 7 секунди. От това, че познавам. Имало ефект това, че си направил толкова дълго и прецизно познаване. Абсолютно. И другите явно не са, щом си се доверил толкова да фръкнеш в мъглата със скорост, която ти реално се ориентирал по някакви силуети от страни, каквото видиш, какво, примерно, мантинелка, нещо. Всичко, каквото и да е, колче, мантинелка, чупка. Знаеш къде седи покрай пъти и по него се ориентираш. Всичко. Както казах, тръгнахме в различни посоки.
пак ни се иска да правим постоянно същите неща, но вече нямаме възможност. Затова преминахме към друг вид автомобил. Нали, разделихме се с Mitsubishi с рали автомобила и купихме пистов автомобил KTM X-Bow GT4. С който при Камбуров ли отиде? Камбуров при него отиде. Какво ще прави с него, не знам. И купихме пистов автомобил, с който да ходим да... По-скоро като за хоби. Като за хоби да трупаме километри. Да няма толкова ангажимент на екип, механици, времево за подготовка и да е готов да седнеш и да го караш. Абсолютно тази кола... Моята теория, която поддържам, това кола? Кола е, да. Въпреки, че е с... Па няма врата, не знам как да запава, каква кола е. Въпреки, че е кокпит, нали, се доближава като... Тук ли? Да, само трябва ръчката е там. Какво прави? Дърпаш. Тежи, бе. И какво е това? Това е пистов автомобил на базата на X-Bow. Това е модел на KTM ли? Модел на KTM. GT4 автомобил. Доразвит е от Reiter Engineering, Германия. Кола, която с един комплект гуми минава между 50 и 80 100 обиколки на СРС. СРС е около 2 км и нещо, май. 3 мисля, че. 3 ли? Не, около 3 км. Ресурса на двигател, трансмисия, това за поддръжка. Колко километра минава, ако е почти ново, да кажем, и го караш когато можеш, както искаш. Двигател има ресурс 7000 км. 7000. Кутията има ресурс 10 000 км. Ние с тази кола на писта имаме около 2000 км. Което са... Това е страшно много. Обиколки, страшно много каране, което ти дава пък много добра кондиция и усещане, нали, че си карал реално, защото си минал тия реално километри. 10-15 сезона по-ниско, по начин, по който сме го карали. Сядай? Добре, де. Сядай е лесно карал. Ти говори, за да не ставаме отекчителни, аз ще се мъча тук. Като параметри колата... Не си ми казал как става, за да... Ти се оправиш. За да не... Дай. А тук ли се седи? Там се седи, но седалката се прави по пилота и ти като си... Имаме някакви... Ама глупости, аз съм си манечака. Добре. Хора, тук... Колата е около 1020 кг без баланса в перформанс, имат рестрикция, пистовите автомобили, за да ги уеднакват. И с 3 карти на двигателя от 350 до 480 конски сили. 480 коня му извади това. Какъв му е двигател? Да. Или 450. От мотокар. Не помня точно. Колко цилиндър? 2-литров турбо от Volkswagen двигателя, Volkswagen Audi. Може да го покажете? Мога, да. Кажи набързо тук какво правиш и нещо нестандартно спрямо. Лесно ли е? Лесно е. Моля да натисна спирачка. Може да натискаш всичко. Няма хидравлика тази кола. Той не е много тежък. Волана и нали за да вземеш обратен завой на писта, горе-долу толкова трябва, не повече. Така да, но когато загреят гумите и я натисне скоростта, волана става доста тежък и има доста приятна обратна връзка, нещо, което Mitsubishi го няма. Тоест, да. Вече това е пистов автомобил с геометрия тук и конструкция на окачването, което предполага много по-добър контакт на гумите на пистата. И съответно аеродинамиката, колко и да работи, нали? Натискаме. Работи по данни... Това колко дига направата? Около 230. А прекъсва ли смисъл като максимални обороти? Не, даже на пета скорост има още една предавка. Може, ако има право още да развие. Мисля, че до 300 има писти, които е развила тази кола на писти в с тези предавки? С тези предавки.
Интересно, супер. Не съм сменял Значи това е една предавки, конвенционална кола, която ти дава възможност уикенда да кажем има някъде тук наблизо Чехия, не знам си къде, Румъния да кажем. Да. И си качваш си, отиваш караш. Точно това е нашата идея за тази кола. Тя е GT4, най-ниския клас от GT автомобилите и е доста така приятна да трупаш километри с нея. Това ми направи впечатление, че и поршетата някакси всичко, ролбарите, средствата за безопасност, тук едни мрежи отстрани къде слагат, ги прави много тесни. Поне като усещане. Да, така е, като седнеш особено от стандартна кола в тази, доста тъмно вътре и свито изглежда, но като тръгнеш да караш, ти всъщност гледаш само направо. Само напред и надалеч. Усета, между другото, на педалите и сидител е много. Аз за скоростите с педал shift. Т.е. нагоре-надолу ги сменяме. Не сме работили с тази кола. Нямаме много данни. Караме на базови настройки, просто трупаме километри. Не сме на етап, на който да търсиме, да вадиме максимума, да правим времена и така нататък. Километри да се опипва скорост в завоя най-вече. Да, държиме здрава. Всичко е лесно тук, като копчелъци да се управлява, достъпно. Тя си е професионално подготвена. Да, нищо специално, нищо... Къде си излиза? Пак отляво? Пак по същия начин отляво, да. Това е начина, да, малко е странничко и на мен отначало ми беше така, но след това свикваш. От времето на автокроса, аз не смея тук да не закачам. Дърпаме леко назад. Лекичко. Двигател е Volkswagen, 2 литра TFSI. Модел това какво е там по букви, по коя година излезна този двигател? Нямам никаква идея. Знам, че кокпита е 2018 година. В Перник трябва да го има някаква морка. Вероятно, да. Мисля, че на Audi 2005-2006 е с такъв двигател същия, примерно A3. Екстра. Кутията е Холингер, сериозна кутия. Мисля, че Холингер и Porsche ползват. Доста така... в пистовите версии са Холингер кутии. Много интересна кола. И направена наистина да минава километри. Там се зарежда гориво с една туба доста интересна. 25 литра ги смуква за около секунда, 125 литра е резервара, колата е за ендуранс. 125 литра? Да. Ако направят ендуранс шампионат, с удоволствие бих участвал близко някъде, защото вече това нямаме са шампионатите, които по-рано си карал, и бяха за издръжливост. За издръжливост, ние ще го ползваме за тренировка. Да. Нали, ако ни се получат нещата, но... Къде му е радиатора? Долу? Два радиатора има тук. Няма да отваряме, защото има някакви. Как се организира въздуха към него? Откъде тръгва? Отпред? Мисля, че тръгва отпред още тези джобове отпред в, ако може да се каже, броня. Той стига ли до отзад? Има канал, който го води до отзад. Значи това е много инженерно. Тази кола има притискане от 500 кг при 200 км в час. Когато е базов модел, а тази кола я водят Evo, доразвита от Райтер Engineering, най-вероятно има малко повече. Става по-тежка 500 кг, благодарение на аеродинамика. Точно така. Съответно, ако е настроена правилно, само че ние не сме разбазиквали, би трябвало да е, но има доста реглажи на спойлери, на задния, виждам, тук има разни височини. Не сме променяли нищо. Да. Но може да се играе с височини, с просвет, с много работи. С окачване, пружини имаме още един комплект. Накладки има различни, доста може да променяш баланс на спиране, на всичко. Но това е някъде, ако търсиш специфика за някое трасе, определено и да настроиш спрямо трасето, за да минеш максимално бързо. Иначе в този вид, да се казва, на всяка една писта, палиш и отиваш. От всичко, което си опитал, какво е като дисциплина? Запомняш ти кое, ако би работил това като възможност, така да се каже, професия, автомобилен пилот, къде би се насочил? Някой ти предложи един договор и всичко, което е необходимо да практикуваш. Със сигурност бих карал турбокватро автомобил. Ако може да не е на писта, предпочитам да е в гората, но и на писта също би го карал. Бих карал къвто и да е автомобил във всякакви условия, но ако имам избор и трябва да избирам,
Бих предпочел турбокватро автомобил и ако може да бъде в гората, ще е най-комфортно, без значение на дисциплината, дали е планинско. Значи рали. Рали ще ми е малко по... Защо така резервирано за тази сложността? Защото заради времето, което трябва да се отдели за предварителна подготовка, човека, с който трябва да се работиш, екип, нали, в времето, което аз съм фанал от ралито, екипа имаше голямо значение, защото там ти трябва голям ресурс от хора и време. Мисля аз поне. Логистика и така нататък. Ти си запознат. Защото планинското състезание, нали, колкото и да е спринтово и прецизно и точно, нали, ти можеш да отидеш сам, да си научиш трасето и екипа може да дойде буквално петък вечерта. Без значение дали петък почва състезанието или неделя. Докато при ралито още от тренировките ангажираш и навигатора, нали, става вече по-сложно с още хора. Трябва да се съобразяваш. Ще направим един епизод малко по-подробен за дисциплината рали. Да допълним, не съм... Като време и организация, не е толкова. Да го кажа така, не съм го практикувал, може и да е също толкова лесно в един момент, колкото планинското, нали, всеко нещо много отначало изглежда много трудно, след това става... Рутина, да. Свикваш. Но просто не сме работили в действителност в тази посока. Реално аз като съм карал писта, нали, наравно, защото нашите писти са равни планинско, само на изкачване и до първата ковасна аз не знаех какви ще бъдат резултатите на пускане, ще има ли, няма ли, как се чувстваш, как се води колата на пускане, се води доста различно. Различно. И докато предвиждаш. Не си, спираш по-далече, може би масата насочиш по друг начин. Не съм го мислил. Аз това с практиката си става някакси от само себе си. Но много интересни моменти. Има си тук скаличка, доколко стигала температурата на спирачни апарати. Ние не сме ги ползвали, но има, мерят. Всичко мерят. Има стойки за GoPro, камери на доста интересни неща. Снимали са как включва скоростите, следели са окачването долу на земята. В смисъл долу на земята? Не, там до полуската отзад може да снимат. Носачите как се образни, нали? Образни, да. Отпред, отзад. Къде са заварвани? Нека в Германия, предполагаме, или? КТМ си е колата, те си части на КТМ. Всичко си е... Къде им е базирана това? Австрия мисля, че някъде близо са до... Нали са там, където си правят и другите уличните версии на КТМ, или е някъде на друго? Кали мито съм аз, повечето мазат като качето Русия от Враца. Помагам на Юли, тук се опитвам да зарибя с тия пластмасови коли. Занимаваме се с неговите такива автомобилчета с гладки гуми. Какво се променя? Всяка една седалка е индивидуална. Това седалка ли е? Какво са? Това е корито, изработва се от специална пяна, в едни чувалчета се сипва. Мекичка? Тя е течна. И сядаш в меката пяна. Седаш и седиш примерно 2 часа с оборудване, с шлем, с всичко. Момчето, което прави първата седалка, каза, че ако можеш да изкараш в тази поза, къде седиш 24 часа, тогава ти е удобна седалката. За всеки един пилот е индивидуална. Тая е първата седалка. Нещо там избързахме или не знам, и правихме втора. Това е един вид допълнително се точно добавя, като за да пасне точно по размерите на пилота. Да, като във Формула 1 по същия начин се изработва. Добре, за мен конкретно, ако трябва да ме монтираш, как ще го направиш? Трябва да маснем тя се вади, да слага се друго чувалче с тази пяна. Първо се наместваш. Само си седна и с една възглавничка, 2 и готово. Може, но не знам дали се чувстваш комфортно с това ускорение и на пластмаса. Няма да е много разумно. Добре, това беше също интересно. Аз не знам като седа вътре, дали затваря да видиш как се чувстваш вътре в тази кола при затворен капак. Не съм, между другото, и преди никога, като съм идвал, не съм затварял. И малко е странно така, защото и ето предпазител, където за странището, и той като ти застане и направо си като в асансьор. Затвор. Само напред имаш обзор. Стандартен мотоспорт дисплей Мотек, че е другия. Ето. Няма ли живо на
сме някъде. Отпред си е фарове като Батмобил. Да. Да отидем и до другата количка, която е една от най-бързите в Европа в тази конфигурация. Тук сме при тази въпросна кола, която докарахме от Швеция стандартна и се превърнала в това чудовище. да, и порасна, така го кажем, през годините. Малко се напомпа. Всичко по колата, което е като елементи, които са сваляеми, като изключиме самото купе и тавана, всичко друго е карбон. Задните раздувки, врати, предни врати, калници, капак. Това си Evo 9 по принцип за хората, които не знаят, се излиза с стандартен алуминиев таван. Да. И Игнат има своя принос към тази кола. Откраднали сме и от R5 детайли. Има много. Това е скарата, да. От школата направена по начин. Или поръчахте това? Да, купихме за Моторспорт. Да. Супер. И как добре е паснал. Ето това, за това, където говорих по-рано. Тук може да видите колко много трябва първо да се мисли, после да се разчертае, да се оразмери в най-малкия детайл, да се изпълни, т.е. да се изработи, изпълни, било то инсталация, било тук кранчета, било тук за управление разни копчета, ръчни спирачки, стойки за пожарогасители, стойки тук сухия картер, линиите за маслата, водата и какво ли не. Всичко това не е да си го купиш и да го монтираш. Всичко това Юли и екипа му през годините се развивали, измислили и създали. Така да се каже. Педалбокс. Това е резервоара на автомобила, който аз вече съм забрал как се отваря. Това трябва да е затворен, защото е вътре, залепнал е. Да видите резервоар, каква е разликата от нормалните. Иска да е затворен, има хомологация. Пипано всичко си има и там хомологация. Която още е валидна. Сертификат, който доказва, че този резервоар е минал преглед. Съответно отговаря на изискванията за безопасност. Това е съда за маслото. Нека да разкажем, това е, че системата за мазване на двигателя е наречен сухартер, нали? Да, печели се височина на двигателя, съответно може на картера става по-нисък и може да пуснеш, пада по-надолу двигателя и може да свалиш и цялата кола по-ниско да приближиш до земята. Това чудо колко масло събира? 9 литра. 9 литра. Масло събира. Общо взето всички бушони и релета на автомобила са в този модул. Вече доста коли го имат. И то е моторспорт модул, който бушони и релета, като кажеш, бушона я поясни какво представлява на подобните моторспорт. Бушона е когато примерно един кабел, в който има напрежение, стане късо съединение, нали, допреш го до маса и стане късо съединение, предпазителя, който защитава от това да се запали или самия кабел да се стопи. Вътре има бушон, той се програмира в този модул, вместо както другите коли имат бушони и релета наредени върху някаква платка механично, тук всичко е... Механично става дума там да е пластина, която да се скъса. Вместо прекъсне. Да, от напрежението тук това е заместено в мотоспорта с електронни елементи, които после чистиш грешката. Даже сам се възстановява, примерно прекъсва за момент, след известно време пробва пак, докато види, че не става и в един момент... Трябва ремонтна инсталация или нещо. Да, спре да пробва. Отдолу може да снимате колата, също има доста... Много е равен пода, си предполагам. Оле, той е като такова, като шейна. Това зимата как ще се пуска леди. Да. Намираме време и място. Да, стандартни въпроси. Колко коня, колко вдига, колко тежи?
Аз мисля, че Ока в момента е между 1050 и 70 кг тежи колата, около 700 конски сили, сега малко под, малко над. Да ви кажа честно, мощността няма особено значение. Аз мисля, че можем да направим и 800, даже дори 900 конски сили, но това по някакъв начин трябва да го свалиме на пътя и се опитваме да не пречи мощността. Да, максимално много от нея да можем да я ползваме на пътя. Много ни се иска да направим някакви стартове в България, ако има, защото с тази кола, да, защото не ни се пътува навън, нямаме и време и аз мисля, че трябва да остава нещо до България, нали, но честно. Какво ще им кажеш на тези, които зависи това? Ние да се вземат с ръце да работят, да се стягат и да правят нещо, да ползваме, да почваме да караме. То няма да стане по-добре. Хора, правете нещо, защото е така си ходим по гаражите и гледаме на стойки. Просто не си искаме да правим нещо тук, да остава навън. Тези хора като Юли, още десетки и стотици дори, всички дисциплини, те това чакат. Ние ще ви ги показваме къде са и колко са, да се сетите. И те ще казват какво очакват от вас. С много доработки, колко бика? 2,2. Добре, с как му казвате, стокър кит ли долу нещо? Строкър, да. Различен колянов вал. Бутална група, биели? Да, колянова и бели различни. И оттам то се почва всичко. Валове, шпилки, валове, пружини, клапани. Организация на маслото, колектори да не споменавам. Така ли? Кутията, това е интересно и за мен, не ми е известна така тази марка. Кутията е SGS, английска е кутията. Има опция и за механичен диференциал, който е вътре в самата кутия. Може да отпадне активния диференциал и да се монтира механичен. Това е разпределението между предно и заден. Преден и заден мост, да. Но колата в момента си е с активен диференциал, както си излиза. Издържа ли този диференциал на тази мощност и нютони съответно, защото там? Нямаме много километри с тази кутия, даже бих казал, че имаме много малко километри с тази кутия, защото предишната, която ползвахме, спря да издържа. Живееше 100 км, което... Тази кутия ти дава възможността за по-малки ревизии, в смисъл по-редки. Нали? Надяваме се, не сме пробвали, не сме консумирали още. Няма достатъчно километри. Няма достатъчно километри, не сме карали. След като възстановихме колата и чакаме нещо да почне. За щастие обаче е овладян. А там помогнаха ли организаторите? Аз не помня какъв беше случай за Колегите пилоти помогнаха много. Пожарогасители. Да, всичките момчета, които бяха близко, виждаха и имаха достъп, до които си извадиха колите, и Кирил Илиев, Митко Кондев, в смисъл, има и други, които не цитираме, ще пропусна някой да не се много са, всички просто. Колегиално, в което между другото аз съм само добри впечатления. Каквото и да си говориме, там на място хората си помагат. Да. Колкото и да в социалните медии да има някакви дразги такова, моето впечатление е, че не съм видял някой да подмине някой в състезателни условия. Ама явно когато няма сезон и всичко се променя до това да си говорим така на място, за съжаление, то карането се превръща в раздувка. Те са прашлясали и те като колата, но ето има ги, мекички са още. Да се върти, защото е всичко. За задния диференциал нещо да кажеш. Стандартен. Полоски заден диференциал стандартно. Всичко. Кардана е карбонов, нищо... Да, но той е затворен сега. Кардана не мога да го видим. Тук е един много интересен дифузиор отзад. И да, вече сме към края, така да се каже, на нашето представяне на Юли. Той да добави нещо така като цяло за бъдеще, очакванията му към всички, които се занимават с автомобилен спорт, от организатори, от цялата общност, която
в момента аз не мога емоционално да го скрия, се отдалечаваме едни от други, защото нищо не се случва. Надяваме се нещо да почне да се случва, нали, като за начало да има, да се тръгне в някаква посока, където се прави спорт, да има хора, които консумират на определените за това места, защото ако се продължи по този начин, нали, младите и нетърпеливите ще почнат да правят някакви неща в някаква посока, където, защото се чуват някакви работи, не мога да кажа, нали, точно. Но те почват да си организират някакви състезания. Ужасно. Да, като пак нямам думи как да се изразя това, да се стигне до там, нали, да се върнат улични гонки, да има някакви условия за инциденти. Това е абсурдно в нашия развит свят и който все повече технологично отива напред. Да, не звучи нормално, да го кажем така. Не звучи нормално, но чувам, че се правят някакви неща. Ето и тази писта, където е в Пловдив. Дракон е на доста така напреднал етап. Да се завърши, да. Да се завърши, това е едно от местата. И Стоилов положи доста усилия. Предполагам, че ще направи нещо хубаво. Да, сигурен съм. Още една писта чувам, че се строи. Да, до Самков вече плъзна този слух, но то не е само слух, защото имаше... Работи се научно, доколкото знам. Тоест ще имаме още едно съоръжение, което ще е чудесна възможност за практикуване на различни дисциплини там. Да. Чух, че даже ако не се лъжа, този уикенд има една офанзива на Долна Митрополия правят. Не на Долна Митрополия, извинявайте, на Сепарела баня правят някакво състезание, така че има и други хора, които работят в тази посока, любители, деятели или каквито и да са на този спорт. Да, което е странно. Хора, които са били по-далече, обаче техният ентусиазъм е несмирим и търсят начин да направят нещо тук във Враца, където сме сега, нали, имаше един фест или как беше там, наречен, забравих, в който участвахме всички и много такива нормални коли също бяха. Поздравяваме момчетата, които се бяха включили в него. Много яко стана, за мен супер спомени от тогава ми останаха. И трябва да се правят някакви неща, нали, тези хора, които са тръгнали в тази посока, да имат къде да практикуват, защото лека по лека, нали, отживява, което не е окей в всички страни, доколкото, нали, близки до нас. Да, Румъния се развива доста. И по-назапад. Румъния, Гърция. Да, съседи сега за Сърбия се чува тази година, че ралита ще има. За нас, надявам се това да е истина, че стигнали до някакъв консенсус. Аз не знам споразумение или какво се нарече. Както иска да окръщават, въпросът е нещо да се случва, да се работи в правилна посока и да се получават. Да се организират мероприятия, точно така. Добри неща. Да има тази многобройна автомобилна общност, къде да си покаже възможностите в безопасна среда, да се виждаме по трасетата и всичко да върви спокойно. И последно, един призив и така съвет към съвсем младите, които имат достъп до автомобили с висока мощност и съответно са бързи. Как да се опазим живи и здрави по пътищата един друг? Ти пътуваш много по работа, имате обекти във фирмата ви, къде ли не е в България. И имаш и съответно лични наблюдения. А гледам различни начини да се опитват да се призовават хората да бъдат по-смирени на пътя, по-колегиални. Скоростта ли е само проблем? Какво е? Аз във всяко едно от включването се опитвам да получа обратна връзка и самия за себе си да изграда. Според мен липсата на концентрация е много голям проблем. Не мога да кажа точно кое е правилно, кое не е. Просто ако имам призив, нали, към тази аудитория да бъдат, нали, съсредоточени, докато управляват каквито и да автомобили, без значение бързи, бавни, нали, те не са безопасни. Те не са безопасни, но колкото е по-висока мощността, те са длъжни двете им ръце да бъдат на волана просто и да са доста концентрирани, за да могат да реагират. Да гледат напред, далече, особено в лоши условия, в мъгли, в дъждове
с още повече на щрек. Да. Разговорите с пасажери и по телефони да се отбягват. Не знам, все неща, които са казвани многократно, но тук така или иначе сме събрали малко аудитория и това да го припомняме възможно най-често. Да не се подхожда безразсъдно и да не се залага на шанса, ако мине, защото това е... Не трябва да се рискува повече от 30%, според мен, при 50 на 50 вече ако мине. Нали, ако има някакъв риск, той трябва да бъде премерен и трябва да е значително под 50%. И да избягваме риска. Ние фактически имаме задача само да стигнем от точка А до точка Б, когато сме извън трасетата. Благодарим ти, Юли. Надявам се до нови срещи да се видим покрай трасетата. Чао, хора! Чао!